Играем Subway Surf. Ще видите колко... О, боже. Чакайте, че нещо не иска да ни почва. Ще видите колко пари и ключове съм събрала. Бавничко зарежда, ама нищо. Смята да станем известни ютубъри. Като например Chicken. А? Ебе, Shadow. Добре. Купила съм си този. Имам доста ключове. Защото играя отдавна. Играя от преди години. И зато почти всеки ден. Вижте колко ключове имам. Бейте къско. Това и много ми бъгва. Май се оправи малко. Сега ще е по-спокойно да се гледам. Але, ще се осъмите. Офай, последни 4 си харча. Повече не искам да скарача, защото съм много. После следва доста. А пък, значи имам доста, но не искам да си ги хабя. Направо ще си ги изхабя някога. Аре, последно. Гледайте се на коста. С бързия скит. Повече няма. Че много стават. Супер! Почти кейс. Още сменя скейтборда, не ми хареса вече чак толкова. То се тъп. Пусни ли ключи? Ето се. Ключето. Това. Сега. Нов човек.
баща има дядо полицай. Чичо полица. Брадока ми. Фак. Сега ще ги купя, ще ги изкупя, ще ги закупя, ще ги изяма аз направо. Ключи! Войне. Изпуснах ключа. Нищо не ми даде. Аре, бай. До следващия път. Чао. Очаквайте между другото още клипове от нас.